Сега аз казвам Азман. Здравей, пора съм лъча, да? Днес ще покажем как се играе футбол, много много. Първо малко ще покажем. После ще поправим малко финтове и след това удар. Да, след това удар. Сега почваме финтове. Почваме финтове. Аз ще започна, да много ви харесва. Не става. Дай ред на Арман. И пам. No. Oh! Почваме удари, аз ще започна. Ще биеме по 3 части, после кой ще бие по 3, да видим кой ще е по-битно. Пак ли пуска, бе? Оооо! Да, кой ще ме бие? Я дам това. Дам като да. Ей, о! Спаси без да гледам. Ох, не! Той ме би. 1-0 за него. Сега ще пробвам един финт, не, това не е финт, не знам дали ще успея. Ти прави нещо друго, а ми пръска смрак и мисли, че е готин. Например, някой чати по-добре ги дай на баба. О! Ето ме! О, стана! Айде, да, бил. Сега да ме спръкаш. О! Ние сме се братя. Те двамата той се мира по купоки, а мира се. Сега аз ще ми бия. Сега ще ми бия. О, спасяване на мана на моя. И покажи. О! Един медик. Сега ще ви покажем. О, дай се пробвам. Пак. Сега, ето, видите ме.